Уважаеми господин президент, уважаеми господин министър-председател, уважаеми госпожи и господа евродепутати и народни представители, ваше високо преосвещенство, уважаеми господин началник на отбраната, уважаеми господин областен управител, уважаеми господин председател на Общински съвет, уважаеми военнослужащи, уважаеми господин временно управляващ посолството на Северна Македония в Република България, уважаеми съграждани и гости, за мен е чест, че днес заедно отбелязваме 150 години от рождението на Гоце Делчев. Ден, в който свеждаме глава пред делото на големия будител, идеолог и революционер. Гоце Делчев е неизменна и важна част от нашата история, от историята на България, от историята на Благоевград. Неговата значимост надхвърля регионалните и дори национални рамки на историческа личност. Той е апостолът на свободата на нашия край, за македонските, но и за тракийските българи. Изключително важно е да помним неговото дело, неговия завет, който определя света като място за културно съревнование между народите. Днес трябва с достоинство да погледнем назад във времето и с гордост да кажем. Ние помним. Имена като Гоце Делчев са вечни. Те не се забравят. Именно такива велики българи обогатяват нашата история с храброст, човеколюбие и величие. Радвам се, че днес имаме възможността да отбележим достойно заедно тази дата и да покажем колко значим за нас е Гоце Делчев. Вярвам, че всеки, който присъства на този площад, е запознат с живота на воеводата. И съм сигурен, че всеки човек с особена почет днес застава пред паметника на революционера, тук на площад Македония. Живеем във времена, които постоянно ни подлагат на изпитания. Да, изпитанията пред нас са различни от тези по времето на Гоце Делчев, но неговия пример ни показва как трябва да се уповаваме на вярата и надеждата и непрекъснато да работим за преодоляване на трудностите и добруването на хората. Заедно. Неговите думи, отцепленията и разцепленията никак да не ни плашат, ни напъстват как трябва да преодолеем различията и заедно да изградим едно по-добро бъдеще. Време е да градим мостове и да търсим това, което ни обединява, а не да горим мостове и да издигаме стени, защото където и да се намираме, ние живеем духовно свързани един с друг. Свързвани общия дълг към нашия народ, комуто доброволно сме се обрекли да служим. Отново дума на Гоце Делчев. Националният герой трябва да се помни. Той не умира. Той живее в съзнанието, в сърцето, в паметта на българина. Нека помним, нека знаем, нека бъдем достойни наследници на Гоце и всички допринесли за това днес да бъдем свободни. Историята е не само миналото ни, но и нашето бъдеще. Тази история, която гори в сърцата на всички нас и всеки ден ни казва кои сме и възпитава обич към нашето отечество. Гоце Делчев остава завинаги в сърцата ни. И накрая искам да цитирам още нещо от вечния Делчев. След като сме се обрекли да загинем млади, трябва да вършим само добро като Исус, за да може нашият любим народ да ни се отплати с добро. Нека се отплатим с добро. Вечна памет и слава на Гоце Делчев!